Здравейте, аз се казвам Таско и днес ще ви покажа как да си свалите показалец за мишката на компютъра. Извинете, това беше стола. Скърца. Да се пусна някоя песен. Тази ще се пусна. Добре, влизате в Google. Ще има линк в описанието за Facebook и Skype. Влизате в Google и пишете показалец за мишката. И те тук излиза разни видеоклипове. Тоест, показалци за мишката, да сгрешил съм. Само това е важното, което ви чертая. Кликвате по него. Тук има всякакви показалци. Избирате си един. Всички страници са 62. Те гълъбчета. Много са сладки. Те са тъпи. Те термометър. Виждате, тук има всякакви. Както съм казал. Избирате си едно, няма значение. Тук има и други показалци. Ама тук има тези всичките, които ще си изтеглите. И натискате на Download. Тук. Това ви се свали. Взимате го. Слагате го на работен плод. Трябва да е с папка. И готови сте. Слагате се където го искате. Ако имате папка показалци, го сложете там. Те всички моите. Окей. Трябва да натиснете на пресно. Трябва да се научат повече по-хубаво да говоря. Персонализиране. Там промяна на курсорите на мишката. Преглед. Тук има всякакви. Вижте. Окей. Натискате на работен плод. Вие там, където си ги слагате, вие си знаете, не аз. Търсите си папката, тя е моята. Кликвате по нея 2 пъти. Тук вече си избирате какво да бъде. Има на череп, на плюс. Ще ви кажа как се казва песента. Кликвам по къвто аз искам. Ще сложа тази. Натискам приложи. Виждате, тя е малко безформена моята. И после окей. И сте готови. Ако искате друга, пак правите същото. Аз ще сложа друга. Тази е малко така безформена. Тази ще си сложа отвори.
приложи. Окей. И това ми е показалица. Това от мене ще има описание, т.е. в описанието ще има линкове за Facebook и това за сайта. Това от мене, чао за сега, лека вечер или лек ден, как да е, чао.